Eurostoxx 600 swung between gains and losses in the early Stock 600 се колебае днес в петъчната търговия, след като европейската търговия се повиши до нов рекорд. 8,6%. Да научим повече за търговията на пазарите от Анджела Фенисиляно, която се включва от студиото на Bloomberg в Лондон. Честит петък, Анджела! Честит петък и на вас! Радвам се да ви видя. Поредна вълна на избягване на риска обхвана днес пазарите, като прати американските фьючерси надолу и подкрепи облигациите в началото на втората половина от годината. Европейските акции са стабилни след две седмици на спад, а инвеститорите очакват един месец натоварен с отчети на фона на тревогата за забавяне на глобалната икономика. Както казахте по-рано, Stoxx 600 се колебаеше между ръст и спад. Ритейл, ютилити и имотните акции поскъпват, а минните, технологичните и здравните поевтиняват. Данните показват нов рекорден ръст на инфлацията в еврозоната. Той надхвърля очакванията на анализаторите и засили призивите за агресивно повишаване на лихвите на централните банки по света. Потребителските цени виждаме, че се повишават с 8,6% спрямо миналия юни. А очакванията бяха за средно повишение от 8,5%. Към предстоящо отваряне на Уолл Стрит, контрактите върху S&P 500 и NASDAQ 100 спадат с около 0,4%. Доходността по 10-годишните американски държавни облигации спадна под 3% до дъно от началото на юни. Традиционните убежища, долара и йената поскъпнаха, валутите, свързани с суровините, потънаха. Петрол, мед, цинк се търгуват с понижения. Търговската сесия в петък е волатилна за биткоин. Криптовалутата е малко под 20 000 долара и поскъпва с около 4,5%. Колебанията на биткоин подчертават несигурността около крипто, докато инвеститорите се опитват да оценят как централните банки ще успеят да овладеят инфлацията. Това е от мен. Желая ви приятен уикенд!